Здравейте! Карин, здравей! Здравейте! Днес ще запишем едно специално видео. Ще приготвим специалното прасковено смути на Роалд Дал. Ето, може да видите неговите книги. Роалд Дал е наш любим автор. На 13 септември ще честваме специалния световен ден на Роалд Дал. И за това сме подготвили тази интересна рецепта, която се надяваме да ви е интересна и много вкусна. И така, какво имаме, Кари? Нека да видим в чинията. Ами, имаме нарязани праскови и банан. Така, за да направим смутито, ни трябва една голяма зряла праскова, нарязана на парченца и без костилка. Да. Така, освен това, ни трябва и половин банан. Да, ето го. Така, да, къде е? Ето. Добре, освен това, ни трябва сладолед с вкус на ванилия или праскова, но ние с теб намерихме ванилия и още какво? Желирани бомбони! Не е вярно. Чаша прясно мляко. Всъщност ние с теб ще направим две порции, нали така? Да. По принцип, те се смесват в блендер, но ние имаме пасатор. Ще използваме пасатора. Надяваме се да свърши същата работа. И така, да се залавяме на работа. Моля те, сложи в пасатора праскови. Половината, да, първата доза. Слагаш прасковите. Така. Да. Затваряй и започвай да миксираш. Взели втората. Първото. Така, давай още. Сега сложи банана вътре. Половинката? Да, половинката. Така, хайде сега. Чакай малко. Отвори капак, ще ти помогна, защото няма да стане. Така, това е недостатък, като нямаш, давай, като нямаш блендер. Така ще ли трябва да стане? Да. Стой. Дай за сега да сипем и прясното мляко. Ще сипем половината само, защото ще правим две дози, както казахме. Чакай още малко. Стига, стига, стига. Така, давай. Да го смесим много хубаво. Давай, давай. Докато стане една страхотна кремообразна смес. Добре, давай. Давай, така. Още малко. Окей, три. И сега слагаме сладоледа. Той се слага най-края. Може ли аз? И се момент, аз ще го сложа да ти помогна. Така, ще сложим сладоледа и половината, защото казахме. Половината, защото казахме, че сме приготвили. Чакай, точно, чакай още малко, точно две порции да направим. Така, сладоледа се бърка на ниска предавка за около 30 секунди. Давай. 2, 3, 4. Бавна скорост, добре. Давай, давай. Бъркай, бъркай, бъркай. 10. Още малко. Стоп. Така, сега нашето смути вече би трябвало да е готово. Така. Колко вкусно изглежда! Сега ще видим. Дай да го налеем в чашата. В тази ли? Окей. Даже сме направили повече дози. Окей, сега готово е смутито ни. И за да е напълно в стила на Роалд Дал, освен че ще му сложим, седни да те снимам, защото не ти се вижда лицето, за да е стила на Роалд Дал, ще му сложим сламка и един прекрасен малък червей, който ще те помоля да завържиш около сламката. Да завържа? Да, за гадност. Можеш ли? Не знам, не. Чакай сега. Добре, окей, може го сложиш. Не, ето, чакай, ще стане. Добре. Готови ли сме? Не, почти. Не успяхме да намерим по-дълги черви. Готова! Супер, може да сложиш и един е такъв да го увиеш по сламката. Мисля, че стана още по-гадно. И така нагоре да пълзи. Така. Не го топи вътре. Добре. Я да видя. Супер.
На здраве! Я опитай дали е хубаво. Какво ще кажеш? Превъзходно! Добре. Ако ви е харесало, ще се радваме да се срещнем отново с следващите Roald Dahl рецепти. Довиждане!